Шевченко продължава специално за кръстницата.
Radio Vakana. Nema va, najpama pare po pama. Modrino che sta che tempo te a te che già vuole a te saluto.
кръстника и кръстницата, Радостин и Анка. Добре сте дошли. Как сте, искате ли да пожелаете нещо на младите? Пожелавам им да са живи и здрави, благословени от Бога и благодаря на всички близки хора, които уважиха родителите ми и присъстваха на сватбеното тържество, да са благословени от Бога. Браво, твоето остава в Божиите уши. И така, Радостин, и ти? Да са живи и здрави младите, да се слушат много. Господ да бъде с тях, да пътят, да ходят Господ пътя, да се молят, да се смирят всички хора и нека да вярват за Бога, защото Бог наистина идва. Благодарим ви за пожеланията, но знаете много добре, че само с думи не става. Време е да бръкнете дълбоко в джобовете. И така, започваме с кръстника. Лева за шпикера, за камерата една голяма пара. И още по-голяма пара за оркестъра. Така. Сто, 200, 250, 300. 350, 400, 450, 500. 500 лева първоначално от кръстника и кръстницата. Живи и здрави! Лака пея поломинца дейкин. И фатка поломинца. Огекус поломинца. Оточко стинела. Увескости и дочи. За сега тези хора нека да излязат на дансинга. Огекости и Валя също тайкин. Ключек! Казахме 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000 лева до тук от кръстника и кръстницата. Лейте и с мъжете си, вуйчовците, братовчени, близки, майка и баща и на красицата, дядото, бабата, това е. Айде оркестъра, вижте.
Продължаваме с кръстника и кръстницата. Още 500 лева от кръстника, 1500 до тук. Олякър! Тинки Минди! И Софейки, дайте лакодат! Те са хората, нека да излязат на дансинга. Хайде оркестъра! Пожелание на кръстника. Ама лачо смага, оригинално така да. Има желание, не мога да чуя как поиска. Аз вече знам какво става.
Хайде там сега! Защото твоята воля е върху мен. Твоята воля е... Сестрите и лелевците, чичовците, всички братовчени да дойдат на танцинга. Колко по-силно да гръбне уредбите ли? Лелите, чичовците, братовчетките, нека всички да дойдат на танцинга. Барбласос се по-пай още повече. И бема черна, па биби, па каки, па братовчено и мисо. Хайде оркестъра! Искате ли да пожелаете нещо на младите? Вале, искаш ли да кажеш нещо? Добър вечер. Камера, камера! Камера! Искам да пожелам, че... Давай, брати, по-силно, по-смело! И така, бащата малко е развълнуван, така че казва всичко, което е на масите, музиката, видеокамерата, всичко това е от майката и бащата. Аплодисменти! Браво, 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 браво! Освен това, те искат и да дадат и малко парички на младите. Славка и Волко са при мене. Давайте вижте!
викача и на голяма пара за оркестъра и на голяма пара за видеооператора. 100, 200, 300, 300. А къде е саки кетен? Саки кетен пирал? 400, 500. 500 лева първоначално от майката и бащата на Зетя. Сватовите, сестрите, дъщерите, зетовците и всички близки, нека дойдат на дансинга. Хайде, оркестъра ми! Продължаваме с майката и бащата. 500 лева казах ви до тук. 600, 700, 800, 900, 1000, 1000 лева от майката и бащата. Аплодисменти! Да изляза на Вълкородата, на Вълкородата. И сватовете, и сватовете от двете страни. И работниците от Франция и Пабингена, ябълките. Майката и бащата на Славка също нека дойдат. Майката и бащата на Славка. Оркестъра Кечако! Има пари, яш пари. Дансинга, казахме от майката и бащата на Зетя. 1000 лева! 1000 лева! И Рубина, който кела най-потвърдила пипулка, така махари. Мажани, майната дел по парести си зилата жалписки. Хей, нула тепена! Ами нам си си са по майса дегали с маршанта. Добре, айде лаки, хламиката и найди. 100 лева! 100 лева и рубината. Оркестъра. Хламика, хламика и рубинака. Айде, качени на Томи.
Волко, стенгарай за то, Волко! Айде, бъде! Ти си брат! Кючек! Пламен да дойде с жена си и той. Айде, Пламене! Айде, Пламен с жена си! Не, бе, може, бе, може да си даде подаръка, не е проблем, бе. Хуба, айде, после. Ако че он дела 100, значи 100 и рубина, 100 да увеличус. Лаки поролит! Лаки поролит, лако човтенки! Лаки поролит, лако човтенки! Пулката и учета на рубинята! За да има място камерата да снима. При мен е Пламен, приятеля на Зетя. Пламен със съпругата си иска да даде подаръка си, така че давай, Пламене, 100 лева! 100 лева от Пламен! Жив и здрав да е! Живи и здрави! Някакво пожелание искаш ли? Кючек, народно, странченско! Странченско! Странченско специално за Пламен! Специално за Пламен и средната прекрасна красива съпруга. Oh,